Един празник на Холсим в България. Едно ново начало за марката, за компанията, за хората. С нова мисия, нови хоризонти, нова визуална идентичност. Ние сме едно цяло и всеки има своето място и своя принос в него, както в работата, така и на празника. Затова отпразнувахме заедно. В добро настроение и с приятно усещане за нещо специално. Споделихме идеята да бъдем лидер в зеленото строителство, уважаван партньор, иноватор за пример, работодател с кауза. И празнувахме вдъхновени от тази идея. С забавна програма с един от най-обичаните актьори в България, родом от града, до който се намира завода ни. С енергична съвременна музика и обичания от всички ни български фолклор. С атрактивни занимания за всички от семейството. Празнувахме както работим, с енергия, отдадени, заедно. Празнувахме екипа ни. Празнувахме начина, по който работим. Празнувахме нашата мисия да даваме най-доброто в работата си и да движим строителството, а от тук и обществото напред. Пожелаваме си успех за напред, за всеки ден, в който градим напредък за хората и планетата.